Тя е първата жена в София, която превръща букета в нещо, което можеш да си купиш толкова лесно, колкото кафе. Даяна Иванова стои зад първата вендинг машина за цветя в града. Идея, която съчетава естетика, удобство и модерен ритъм на живот. След години в цветарския бизнес, тя решава, че хората заслужават да имат достъп до красота и внимание по всяко време. Без повод, без работно време и без извинения. С много усет към детайла и разбиране за нуждите на съвременния човек, тя прави нещо дръзко. Затваря физическия магазин и се отдава изцяло на работата с вендинг машини. Но не всичко в бизнеса е цветя и рози. Ето какво ни разказва тя. Откъде тръгна интересът ви към цветята и как решихте да го превърнете в бизнес? Интерес доста отдавна имам такъв интерес към цветята. С какво ли не съм се занимавала. Аз съм геолог по образование, съм работила много неща. И това винаги ми е било като хоби. Цветята, и то не цветята да се гледат в сакси и така нататък, а цветята да се аранжират, да се съчетават цветове, комбинации от материали, от форми и така, доста отдавна. Първата вендинг машина за цветя в София е ваша. Как ви дойде идеята? Идеята дойде бавно и трудно. Съм живяла доста време в Англия, като се прибрах от Англия, се чудих с какво да се занимавам. И въпреки, че се твърди, нали, че няма много кадри в България и има недостиг на хора, кандидатствайки за работа след 50 е доста трудно. Въпреки там всички дипломи, квалификации, каквото имаш, трудно се намира. Така че, докато кандидатствах, имам две приятелки с цветарски магазини и особено с едната сме от деца заедно. Сме приятелки, ходих да й помагам в магазина и супер много ми харесва. Това просто е моето. И докато й помагам, видях такава машина, мисля, че беше в Полша. Да, в Полша. Има такава машина и много ми хареса идеята. Мислих. Имам двама така много добри приятеля, които също им хареса идеята, съгласиха се да инвестират заедно с мене, купихме машини и така идеята много ми хареса, защото според мен това е бъдещето. Не само за цветя, за много други бизнеси, понеже е бързо, хората не губят време, минаваш, поглеждаш, харесваш и се тръгваш. И така, съобщо взето, така тръгна идеята, много го мислихме, много изчислявахме и в крайна сметка решихме, че се заслужава. Срещнахте ли някакви трудности в началото? Много трудности. Значи, първо, се решихме, че това с което ще се занимаваме. Поръчахме машините и се започна с търсене на локация. Значи за такива машини най-важна е локацията. Трябваше да се спре подходяща локация. Аз имах късмета, че две от хранителните вериги в България, най-голямите, доста бързо откликнаха. Значи в момента, в който им изпратих, буквално за няколко минути ми върнаха обаждане. Така доста отворени за нови идеи, съгласих се за тази идея, много ми хареса и така след това се започнаха трудностите с доставката, след това с най-големи трудности имах с посттерминалите и това да се напасне машината с терминала и най-вече с Full VAS устройството. Това е едно устройство, което е за връзка с НАП. Всяка една продажба отива директно в НАП, начислява се ДДС и така. И най-беше трудно това нагласене на машината, посттерминал и Full VAS да се съчетат и да работят заедно. Това ми отне доста време и така. Това беше общо взето най-голямата ми трудност. След това има, разбира се, и други по-малки трудности. Не всичко е цветя и рози при нас. Много така точно пасва на нашия бизнес, но така е. Може ли да ни обясните как работи машината? Машината супер лесно работи. Значи, тя е с Android, който е едно телефон.
Има клетки, всяка клетка си има номерче. Избират си номерче, има един екран голям, на екрана има номерче, нали, вашето номерче, примерно номер 5 сте си избрали букет, натискате номер 5 на екрана. Има едно тикче, че сте съгласни, нали, с цената, поглеждате дали всичко е точно и ако всичко е наред, натискате тикчето, плащате на пост терминала, вратичката се отваря, взимате си букет и тя се затваря автоматично. Машините са хладилни, поддържат между 5 и 10 градуса. Вътре всеки букет е в торбичка с храна за цветя, една течност специална за цветя, и което им позволява доста така свежи да седят доста време. Какъв е ценовия диапазон на букетите? От 20 до 60, 65 ми е най-скъпия букет. Колко често ви се налага да презареждате машината? Гледам да ги презареждам възможно най-често, да ги подменям почти всеки ден. Не, почти всеки ден съм около машините. Постоянно нещо подменям, заменям, добавям и така, всеки ден общо взето. Какви са най-честите реакции на хората, когато видят машина вендинг за цветя? Да, много ми харесва. Аз съм много изненадана, защото винаги, когато идвам да зареждам, идва някой при мен да ме разпитва, нали, да казва колко му харесва идеята, нали, колко така, което ми носи страшно удовлетворение, разбира се, защото първо, че им харесва идеята, второ, че ми харесват букетите. Кои цветя и букети се купуват най-често? Различно. Значи, както скъпите, така и ефтините. Сега имам едно нещо, което измислих с едни чашки за кафе и свещи, съчетано с букет. Доста ги харесват. Но не мога да кажа, че нещо се харесва повече от друго. Просто хората са различни и харесват различни неща. Колко струва поддръжката на една такава машина? Поддръжката е почти никаква. Значи, освен наема, няма друго. Софтуера се плаща, интернета и това е. Горе-долу като цена? Зависи от наема, но иначе интернет е както домашния интернет, зависи от оператора. Тока, който е много минимален и няма друго за една такава машина. Успява ли да донесе повече приходи от физическия магазин за цветя? Това е голямия проблем, че във физическия магазин сега трудно е и ние да се конкурираме с тях, защото при мен всичко минава през НАП, което се отразява на цената. Опитвам се да са ми по-ниски цените на физически магазин, защото все пак нямам персонал и да, но трудно се конкурирам с физическите магазини. Какви са плановете ви за бъдещето? За бъдещето още машини на още локации. Да, освен София, излизане от София и така. Имало ли е някой неочакван момент с клиент в физически магазин, който никога няма да забравите? За физически не знам, но за тук мога да ви кажа, вчера една жена ми се обади, която беше много така ме поласка, ми звънна да ми каже, че 2 от клетките са празни, нали, да дойда да ги заредя, защото са ги купили, да ми похвали букетите, каза, че страшно много харесват, което много ме радва, даже слизала на долните етажи да ме рекламира и така много бях поласкана. Какви са основните предизвикателства днес в цветарския бранш? Най-голямото предизвикателство е всичко да се узакони, защото в момента трябва да пазарувам от Холандия, за да мога да се осчетоводявам. Всъщност, вие нямате физически магазин, букетите ги правите вкъщи. Да, значи аз имах физически магазин, обаче не мога да смогна и с машините, и с физическия магазин. Доста е трудно, отнемат ми супер много време, значи ставам сутрин в 5 часа. И до към 3 не мога да свърша, след това се прибирам, започвам да правя визитни картички, там поръчки и така нататък. И общо взето нямам време за физически магазин. Ако можехте да подарите едно цвете на всеки жител на София, какво щеше да е то? Класическото роза. Общо взето всеки харесва розите, а розите има хиляди видове. Просто аз сега има един вид, който се казва короната на принцесата ми е любимата роза. Просто това е уникална роза. Бих подарила на всички по една такава. Много са красиви.